Здравейте, приятели! Това е ревюто на играта Cut the Rope или Rope Cut, както е Android наименованието на версията. Играта се състои от това, че тази змия или жабка ли каквато е, трябва да изяде този, нека го наречем, сладкиш. Ето. И в същото време трябва да се съберете тези звездички. Играта не е кой знае какво, но е доста интересна и доста заребяваща, нещо от типа на Angry Birds. Мога така се изразя. Харесва ми доста звуковото оформление на играта. Упс. Надявам се играта да ви хареса, да тръгнете да играете. От време на време нещо ми бъгва адски много и не мога да ги... Не мога да ги... Ето. И има доста крашове. Не. Тъй, че не знам как да го направя така, че... Ето. Играта е доста интересна, на което е доста трудничка. Има доста такива, които трябва да ги знаете от 20 000 път. Но ако сте ако сте достатъчно бързи и нарежете всички, може би ще успеете. Ще дам на брат ми да се пробва. Да мине това ниво, за да покажа следващото. Казаха, че е доста интересно. Не, и той не успя. А той е стигал до тук. Така. Явно така ще стане. Трябва да си достатъчно бързи. Надявам се играта да ви харесва, защото лично на мен доста ми харесва. И като идея, и като реализация, доста е заребителна. И може да ви изяде доста часове от времето, за което ви предупреждавам, че е адиктив в играта доста. Да, благодаря ви за вниманието.